Охо. Ще говорим ли не знам? Къде са ми парите? Няма ги пари. Ще умреш, бе! Ти не разбра ли, момче, че умира? Ще умираш! Не ми пука. Знаеш ли какво стана? Чакай, пусти го. Знаеш какво стана? Знаеш ли къде е брат? Къде е брат ми, бе? Сега ще разбереш. Звъни, бе! Звъни на оня, искам си парите! Не си ли взема парите? Ще ви последваш. Айде, бе! Дай да го разре. Ало! Чуй ме внимателно. Тони, помощ, помогете ми, Тони! Мълчи! Чуй! Не ми ли донесеш парите? Имаш 24 часа да ми донесеш парите, наркотиците. Иначе приятеля ви умира. Разбра ли, ма? Какво? Значи, той умира. Искаш ли да чуеш как умира? Имаш 24 часа. Знаеш къде? Мълчи! Мълчи, бе! Какво? Пустете ме, бе! Не си чуй, бе! Пустете ме, бе! Играта е такава, че ти повече не ми трябваше. Какво направи? Що го уби, бе? Това ще последва всеки един от вас. Не си ли получил това, което сте взели? Огледи ме в очите. Разбрави ме? Пламене, Господи, заради мене. Витето сега лежи тук в болницата. Боби го отвлякоха. Кога ли ще се събуди? Ще се отмъстиме, Пламене. Трябва. Няма да остане така нещата. Аз забърках тази каша. Заради мене отвлякоха Боби. Застреляха Митето. Не се знае утре с теб какво ще стане, с мен какво ще стане. Останахме само двамата. Искам да го убия това копеле. Не ме интересуват парите, не ме интересува нищо. Ще го убия това копеле. Просто откачам. Цяма да го търсим, Алберт. Добре, ай. И ще го убия. Знаех си, че сте толкова тъпи. Какво става тук, бе? Къде съм, бе? О! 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 Брат, тук трябва да... Какво локацията? Тук. Ми показва, че тук трябва да е. Къде се крие това? Алберт! Къде си? Къде? Виж пак локацията, бе, брат. Брат, ето! Показва, че е тук, така ли? Да! Ще го убия! Ще те убия! О, в малка му, къде е той Алберт? Къде е, бе? Къде, бе? Абе, брат! Какво? Ние знаем къде живее! Помниш ли за парите, кога ходих? Леле! Да, бе, бързо! Да, бързо! Що ли беше? Да! Точно тази. Излизай, бе! Алберт! Алберт! Алберт!
Пистолета дай. Забравихме пистолета. Забравихме пистолета. Махай се тука, махай се тука, махай се тука! Бързо. Къде съм? Къде съм? Къде съм, бе? Помощ! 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 Къде съм? Къде съм, бе? Пустете ме, бе! Помощ! Помощ! What the fuck, брат? Мите! Жив е, брат. Леле! Брат. Остава тука, бе! Леле, брат. Леле! Мите! Как си? Как си? Какво става? Как си, брато? Леле! Не знам. Не знам какво става. Боле, майко. Леле! Заради мен, човек. Хора, какво става, бе, хора? Копенето, Алберт те застреля, брат. Ти ме спаси. Тръгна да ме застрелва и ти ме бутна и застреля тебе. Аз... Отвлякоха Боби. Какво? Отвлякоха брат ти. Отвлякоха Боби, да. Отвляка го. И ми звъня вчера. Дали? Ако не му да занеса нещата, ще убие брат ти, брат. Търсихме го до сега. Няма го. Няма го. Страх ме да не е изчезнал от тук от Елин Пелин. Искам да питам аз колко време съм тук? Близо 4 дена. Си в кома, брат. Близо 4 дена. Брат, стресахме се, лекарите каза, че ти е фанал. На толкова е минал от сърцето ти, брат. На толкова. За малко заради мен да умреш. Не го намираме, брат. И сега какво става, Боби? Къде бе, хора, бе? Не знам какво става. Не знам. Каза ми, че имам 24 часа. Имам още цели 6 часа, брат, на разположение. Ако не му дам нещата, ще убие брат ти. Докторката ни каза, че утре най-добре. Но ако се чувстваш добре, може да говорим с нея да те пусна още сега. На по-лошо сега. Аз съм платил абсолютно всичко, няма да се притесняваш. Хора, какво става, бе? Не знам. В какво ви забърках? Не, брат, няма нищо, ма... Това копеле. Нищо не помня. Ще го убия. Обещавам ви. Ще го убия. Аз малко ще знам, защото не се чувствам добре на проми и нещо ми се Добре, такова. ще те оставяме. Като си готов, може да ми звъннеш, да дойдем да ти взема. Добре. Ние ще имаме към вас. Добре, момчета. Ако имаш нещо нужда да ти донесеме, звънкай. Ще извънкам, Ако има нещо... Аз ще лягам. Айде. Айде, момчета. Боби, къде си? Ау! Копеленце, чуваш ли ме? Кой е телефона, бе? На Алберт се обажа. Слушай, има кой ще кажа, не... Мълчи, че едно обаждане и умират всички. Мълчи малко. Значи, аз съм в Елин Пелин. Така, имате 15 минути да дойдете, да поговориме. Без оръжие, без играчки, без оръжие, защото с едно обаждане и момчето ви умира. Разбрали ме? Надявам се, че... Чакам ви, 15 минути в парка. Шибана. Ще го убия. Само не сега. Ам хора, Пистолета взехте ли? да, много внимавайте. Само не скри го. Скри го пистолета, да го види. Много внимавайте, защото Може да е клопка.
Може. Имам. Корема ми се превръща. Ето го там, Къде? Ето го. Взехте, че дойдохте. Не очаквах. Къде е Боби? Говори! Ако не кажеш къде е Боби, ще убием. Ей, момченце, ако не кажеш къде е брат ми, ще стане много лошо. Говори! Иначе ще убия! Какво сега? Мислиш, че ма плаши с този пистолет? Нали сещаш, че приятелят има 3 дена живот? Извали късмет. Кажи ми къде е Боби! Искам да ми кажеш къде се намира Боби. Нали се сещаш, че ако ме убиете и той умира? Искам до 3 дена парите. Какво искаш в замяна? Искам до 3 дена парите ми, брат. Няма ги парите! Значи, той умира, брат. Твоя верен приятел. Краси. Той ги е взел. Ако искаш Какво ми мога да ти вяра. кажа за Краси? Какво за Краси? Къде е? И него ли го отвлече? Нали ти беше помощник? Не разбра ли? Не ме е страх вече от тебе. Само едно ще ви кажа. Краси вече го няма. А до 3 дена вашия приятел също ще го няма. Така че вие си помислете дали ще си получи парите или ще е потруднено. Краси ли бе? Да. Сега оставям, защото ме чакат. А вие си помислете дали не се дърпе, защото ти може да си следващия гад. Ще те убия! Добре.